Здравейте, приятели, здравейте, българи, здравейте, пловдивчани! Днес правителството обяви, че има желание, но няма никаква възможност да се бори с цените, които са на българската трапеза. Защото всички храни, 80% от храните са внос от чужбина. А това на каква цена идват от чужбина, никой не може да определи. Определя го човека, който ти доставя храната. Да, но ние можем. Ние можем да регулираме цените, защото сме българи, защото сме фермери, защото сме производители. Затова ето тези прекрасни животни дават мляко за вас на цена от 1 евро. 1 евро за литър. За 100% качествено българско прясно мляко от нашия млекомат, който се намира в град Пловдив, на улица Дарвин, номер 7 и работи денонощно за вас. Призовавам всички производители като мен да се придържат към някаква нормалност на цените. Без значение дали произвеждат колбаси, мляко, сирене, кашкавал или масло. Нека да накараме хората да изберат българското, защото е по-евтино, защото е 100% по-качествено. От българи за българи. Не всичко е пари. Бъдете здрави и много късмет!